Здравейте! Включваме се импровизирано от склада на онлайн магазин Restock.bg за нови и разопаковани уреди. Поради засилен интерес и множество въпроси, искам да обърна внимание към разопакованите ни аудиопродукти от марка Creative. Имаме от всичко, от слушалки до саундбари и компютърни тон колони. Цените са намалени с до 50% само защото някой ги е разопаковал. Всички са с 12 месеца гаранция, а ето как изглеждат и едни слушалки. Както виждате, кутията е отворена, но вътре продуктът е като нов с окомплектовка. Саундбарът отново. Кутията е отворена, но отвътре си е дори с защитното фолио като нов и свири много добре. На сайта може да разгледате цялата гама Bluetooth слушалки тип тапи и такива над ухото. Различни размери саундбар системи, които имат много добро съотношение на цена спрямо качество, както и различни видове тон колони за компютър и звукови карти. Тестваме всеки продукт преди да го изпратим към клиента, за да няма разочаровани. И пак казвам, даваме 12 месеца гаранция, ако след 6-7 месеца нещо се случи, можете да ни върнете дефектиралият продукт, а ние да ви го заменим.